Първо искам да благодаря на Поля, която дойде на представенето на книгата в Пловдив, в библиотека Иван Вазов. И тя даде и предложение тук. Аз съм автор на доста книги, до тук 26. Горе-долу с такъв обем или по-голям. Те са в различни специалности, тъй като съм с три различни висши образования. Това е извън тези образования дори, но свързано по някакъв начин с третото ми образование. Книгата се казва Буда – лечител. Аз съм започнал от детска или юношеска възраст да се занимавам с неща, свързани с Азия. Първо започнах с йога, на 14 години бойни изкуства и първата година, в която бях извън България и в Азия, това беше 77 година в Виетнам. Тогава беше година и половина след войната в Виетнам, всичко беше почти разрушено, но тогава с братския виетнамски народ имахме много солидни връзки. България имаше над 90 000 виетнамци, които учиха или работеха. Та с един от тези хора, който беше и мой учител по бойни изкуства, отидох там и за 3 месеца се занимавах главно с бойни изкуства и с театър, което ми е и другата специалност. Оказа се, че това всичко е свързано и с медицината. Така че там завърших и първия си курс по виетнамска традиционна медицина и виетнамски масаж, наречен Суабоп. По-късно апетита идва сядането, разбрах, че нагазвам в един голям океан от знания и умения и това ми помага да опазвам своето здраве. Оказва се, че също от тогава до сега не съм боледувал от нищо, което означава, че това, което съм спазвал и от тези уроци, които съм научил, водят до това, че аз самия запазвам цветущо здраве. По-късно започнах да работя и като състезател, и след това към отбори, включително национални отбори, като масажист, тъй като вътре част от този органом на медицината е свързан и с масажа. И вътре има и спортен масаж, който се нарича военен там. И цялото това познание, което продължавам да научавам и да усъвършенствам, ми помагаше по-добре да разбирам и себе си, и другите хора. В момента практикувам съвсем сериозно, извън другите работи. Имам кабинет в София, имам кабинет и в Пловдив. Имах кабинет в Русе, който даже иска да го възстановяват, но не знам как ще се разкъсам и кога трябва да пътувам и там, след като направих представенето и на книгата. От дълго време всички мои приятели или хора, които са ползвали моите услуги и консултации, са ми били пациенти, желаеха да има нещо написано. Това не е лесна работа, тъй като това е една медицина, която е на 5500 години и бива наречена кралица на медицините. Защо е наречена така? Тъй като тя третира болестите като причини, а не като следствие, за разлика от съвременната медицина. Тя е причинно-следствена медицина. Тя е кралица на медицините, тъй като формулира, че болестите, от които се разболяваме, са само три и те са психосоматични. Тоест, на първо място е нашата психика. Тя се отклонява на някъде и ние действаме неразумно и причиняваме болести. Трите болести според тибетската традиционна медицина са алчност, високомерие и ниско самочувствие. Вие знаете проявите на алчността, докъде водят, алчност към храна – известно, алчност към отслабване – известно, къде отива. Тези болести си имат и имена в европейската терминология, те са с латински думички наречени. Алчност към жени или към мъже, към хазарт, към работа, към медали и звания, алчност към кариера и други подобни. Те винаги водят до физически заболявания, които водят до физиологични увреждания на ниво тъкани, системи и най-вече клетки. Ако ние може да си измием ръцете, как ще бръкнем вътре в тялото да почистим, да речем, стомаха си или чревния тракт, как ще почистим сърцето си или съдовете, които дължината им е почти колкото разстоянието от Земята до Луната. Толкова имаме в себе си. Километри, хиляди километри кръвносни съдове. Това е невъзможно. Затова основното важно нещо, което трябва да знаем за тибетската традиционна медицина, е, че тя е превентивна. Тя не допуска болестта да свие гнездо в нашето тяло. Същото важно нещо е, че тя се бори срещу най-големия враг на човека, той се нарича невежество. Невежият човек пипа печката, опарва се и след което вече знае. Защо трябва болката да настъпи преди знанието?
По-добре да знаем, преди да действаме. От невежество вие сами може да видите и вътре книгата така и написана да проверим тези 108 основни златни правила на тибетската традиционна медицина сами. Защото Буда, който е последната инстанция в тази медицина, все пак два пъти по-млад от началото на тази медицина, той казва, вярвай, но проверявай. Всичко, което са ви казали, че този лекар е много добър, че това лекарство ще ви помогне, проверете. Вие помните един интересен казус, на който всички ние се подложихме, без да знаем. Напълно невежи за това. Това беше вакцинирането. Всички ние или повечето от нас са с ваксини. Аз съм задължен като медицинско лице да го направя, иначе не мога да практикувам. Но за всички вас, нито един от нас не си е направил труда да прочете поне една популярна, научно-популярна статия, така да се каже, от хора, които наистина разбират от това. И които не са от страната на продажбите, а от страната на онези, които наистина помагат на хората. Едва тогава човек може да знае какво прави, а не да прави каквото си знае. Всички онези антиваксери хабер си нямаха, 99,99% от тях хабер си нямаха защо, какво съдържа тази медицина. Стигайки се до абсурдности, че ни вкарват чипове тук, те никога не са виждали чипове в живота си, за да мисли, че той може да има и течен вариант. И така нататък. Тоест невежеството и в едната, и в другата посока води до печални следствия. Другото важно нещо за тибетската традиционна медицина е, че тя почти не се е съветвала с други медицини, освен с индийската и китайската. И то съвсем малко. Тя е изцяло практическа, което позволява на човек, който си вземе книгата и почне да работи по нея, тя не може да се прочете за един ден, да почне да пробва тези неща. Проверяваш, виждаш, че това работи и го взимаш на въоръжение. Не е добре човек да прави неща, които разрушават неговото здраве и здравето на околните. Не е добре да гледам, че някой до мен също разрушава здравето си, аз нищо да не правя. Затова, когато е член на моето семейство, на мой приятелски кръг или на хората, с които работя, на моите колеги. И затова в книгата съм обърнал внимание на това, че ние може да помогнем не само на себе си, но и на всички останали. Тя е структурирана така. 108 съвета, които обаче всеки един от нас сам да пробва. Едва тогава той ще знае дали това е така или не. Вие сега чувате моите думи, може би сте съгласни, може би не сте. Пробвайте и ще видите дали това е така. Като вътре се казва защо този съвет е правилен. Той е доказано не емпирично, а е доказано философски. С много прости думички, защо това е така. Например, едно от твърденията на тибетската традиционна медицина е нещо, с което всички ние сме съгласни. Вътре няма нещо, с което човека, разумният човек да не е съгласен. Само ината може да каже, аз пък си правя каквото си искам. Твърдението е такова, не давай на тялото си това, което ни би предложил на двугодишното си дете. И то е тяло, и аз съм тяло. Същия клетъчен строеж, същите потребности и същите отрови не трябва да влизат в тяло. Защото аз строя всичко, до последната клетка. Гледайки точно този ход, логичен, прост логичен ход, прагматичен, ние можем да достигнем до голяма висота на изясняване на ума. Затова и думичката Буда, на тибетски се нарича Санге, Санге Менла, това е лечителят с просветлен ум. Будда означава, Будди означава просветлено ум на санскрит и на пали, на езика на самия Буда, самия исторически Буда. Човек, който му е просветлен ума, той вижда нещата такива, каквито са. Никой не може да ни изложи, че сега е нощ. Да, може би в Чили или в Япония е нощ, но в България е ден. И тези прости истини са вътре събрани в книгата и как, какво да правим. Какво да даваме на тялото и какво да не даваме. Как да процедираме с него. Другият пример, който съм дал, той не е мой, той е на един от моите учители, а този учител е личния лекар на негово светещество Далай Лама, който на 104 години вече, а Далай Лама на 88. Значи явно действа за тях това. Те така живеят, те това правят. Та неговото мнение е такова. Ако моето тяло е една лека кола, дори да бъде Ферари или нещо друго, ние имаме чудесни тела в младостта си. Представете си, че имаме само една лека кола за цял живот. Как ще гледаме? Как ще поддържаме? Само това ние. И трябва да се придвижваме всеки ден с нея. Представете си, че нямаме градски транспорт.
колко ще я лъскаме, ще я караме ли през дубките, ще я наливаме ли до тактова смес или някакви други гадости. Естествено, че ще правим най-доброто за нея. А тялото, колата може да сменим. За колата има резервни части, а човешкото тяло, ако изгубиш тези пръсти, протеза ли ще слагаме? И така нататък. Тоест тези действия са действия от неразумност, много малко от тях са от инциденти. Толкова малко са те, колкото са малко нещастните случаи от охапване от акула. Около 30 случая на годината в света. А 30 човека загиват само на Балканския полуостров днес от катастрофи. Невежество, неразумност и така нататък. Тоест от това нещо ни предпазва този вид медицина. Вътре има доста таблици, може да видите всеки един орган с какво е свързан. Кои са елементите, които го подпомагат и кои не. Какво да ядем на нашата географска ширина, кое да не ядем и защо. Какво да пием, какво да не пием. Вътре има самата медицина, тя е създала 5 основни правила, важни. Правилно дишане, направене въздух. Защото ние 50 000 пъти на ден дишаме и издишваме. Представете си една картина, която е нарисувана с 50 000 движения на ръката. Има такива картини. Представете си, че сме от така наречените пунктуалисти. Хората, които по времето на импресионизма танцуват, рисуват само с точки или чертички. Сюра, аз и някак има много такива автори, майстори на пунктуализма. И аз, действайки така, слагам точките на неправилно място. Няма изображение. Ако това е къща от 50 000 неправилно поставени тухли, тя пада на главата ми. Това е къщата на моето тяло. Значи дишането трябва да бъде правилно и въздухът тук на центъра, да речем от кръщата съединение, не е най-правилният въздух за дишане. Трябва да търсим по-правилен въздух. Вторият принцип е правилно пиене на правилни течности. Ние сме 78% вода, с толкова се раждаме. В края на краищата умираме с 45%. Как наричаме съответно този процес? Обезводняване. Това е стареенето. Знаете, възрастните хора, бръчки, това, сгъва се тялото, набиват се раменете във врата и така нататък и така нататък. Това може да бъде предотвратено. Ако пием правилната течност и избягваме неправилната. А те са онези, които не предлагам от двугодишното си дете. Правилно хранене с правилни храни. Това е третата част. По три пъти на ден на ден. Три пъти ли трябва да едем, пет пъти или два пъти или изобщо да не едем. Изобщо да не едем също не е оферта, тъй като българският народ казва, ама научих магарето да дадам, то вече умря. За да не става това нещо, ние трябва да храним правилно своето тяло, за да имаме отзивчиво, качествено тяло, дори и до дълбока старост. Активно дълголетие. Това е храната, която вкарваме в тялото, горивото на нашето тяло. Четвъртата максима, това е правилни движения в правилна среда. Всички ние знаем, че който се обездвижи, отива към смърт. Който се движи, той отива към живота. Всичко, което се движи, е жизнено. Седнете в парка, като се запролети и гледайте децата какво правят. Само се движат, те искат да живеят. Това е живота. Ако ние се движим като тях или подобно на тях, ако ние изхвърляме енергията, борба с всички токсини и стресове, те имат много повече стресове от нас, защото ние се опитаме да ги интегрираме в живот, който не е техен, не те са го създали. Ние ги набутваме в този живот. И те така се разтоварват. Чрез играта, чрез движението. Това правим и ние. Животните също. Кучето се отръсва и забравя за проблема, който му се е случил. Кои са правилните движения? Кои разрушават тялото и кои са изграждащи тялото? Може би в фитнеса или с тези хранителни добавки и фуражни смески, мисля, че те правят нещо. Със сигурност не е така, тъй като тази мускулатура е ефектна, но не е ефективна. Последната част, това е правилно мислене сред правилни хора. Нали си представите в нашия колектив да имаме хора, които разрушават това, което се прави тук. Само между нас. Това нещо е все едно да имаме чумави в групата. Това никой не би го допуснал. Като се започна от директора, на чието място тук съм случайно, до последния човек. Ние ще искаме да ги отделим тези хора, т.е. изолацията. Когато тези хора са твърде много около мен, аз трябва да напусна средата. Затова Буда казва, ако местността или хората погубват душата и опустошават, трябва да бъдат напуснати. Това е единствения начин.
Ето затова микроклимата в моето семейство, сред моите приятели, сред моите колеги, той трябва да бъде блестящ. Да няма зомбита, да няма енергийни вампири, хора, които непрекъснато са намръщени. Като му кажеш добър ден, той гледа в пода и не ти отговаря или казва само едно здрасти. Тоест това е една убийствена, потискаща среда. Как да подбера средата? Старателно. Хората и копта не взимат, която да не е от своя. Завършвайки така разходката, съвсем кратка, разбира се, не мога да разкажа цялата книга, тя е 360 страници, на финала бих казал, че най-добрият начин да направим, да постигнем всичко това, е да го направим, да го пробваме. Още една такава мисъл на Буда, ако искаш да разбереш какво ще бъде твоето бъдеще, просто го направи.